уважаеми колеги общински съветници! Предлагам като точка в дневния ред да влезе докладната записка от мен и от моя колега Йордан Атанасов за прегласуване на точката, позорната точка, приета в предното заседание на Общински съвет, която постави обществеността на Ямбол пред посмешище в цяла България. Мисля, че тази точка трябва да бъде прегласувана и приканвам всички общински съветници да не робуват на партийните си разпореждания, да не робуват на партийните си разпореждания, да мислят и да гласуват по съвест. Благодаря, госпожо Карска. Други предложения, господин Костов? Госпожо председател, уважаеми господин Славов, уважаеми колеги, възползвайки се от възможността по член 41 от правилника за работа на Общинския съвет, предлагам да бъде включена допълнителна точка в дневния ред относно приемане на наредба за изменение на наредбата за реда и за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество. Благодаря. Благодаря ви. Други, заповядайте, господин Костов. Поради важността на точките, които ще гледаме днес, предлагам точка 25, 26 и 27. Това е предложение относно изменение и допълнение на наредбата и следващите две точки да преминат след точка 4, всъщност да станат точки 5, 6 и 7 и всички точки от там нататък, 5 да стане 8 и така нататък. Да могат ще се мотивирам после след предложението. Благодаря. Да, доктор Попашанов. Госпожо председател, господин кмете, уважаеми колеги, предлагам точка 19 от дневния ред, а именно предложение относно откриване на процедура по провеждане на публичен търг за отдаване под наем на част от имот в Любен Каравелов да отпадне. Благодаря. Благодаря. Имате ли други предложения по дневния ред? Моля тези, които направиха предложения, да се мотивират. Считам, че това, което Общински съвет в предното заседание е приел или отхвърляне на декларацията за признаване декларацията на арменския геноцид, е твърде позорен акт, който не би следвало да бъде подкрепен най-малкото от директорите на училищата, които са в тази зала. Мисля, че с това, което е направено, се е отрекал не само един престъпен акт спрямо арменския народ, но и отричане на българската литература. Тук има литератори и ги приканвам поне те да имат и да изразят собствено мнение. Оттам насетне всички останали общински съветници смятам, че не са забравили Яворов. Благодаря. Благодаря ви. Господин Миланов. Господин Костов, заповядайте. Уважаеми колеги, мотивите ми за предложението тия точки да минат по-напред са, тъй като считам, че това са най-важните точки в днешната сесия, които определят
размера на местни данъци и такси за следващата година. Вероятно ще има дебати, което е съвсем нормално, така че предлагам те да бъдат издърпани по-напред с цел дебата да бъде още в началото на сесията, докато сме по-свежи. Благодаря. Господин Маланов, заповядайте да се мотивирате. Уважаеми колеги, внасям тази точка като извънредно реда за внасяне на разглеждане в Общинския съвет на извънредни точки поради причината, че след промените в Закона за общинската собственост не сме направили регламент, който да даде възможност законосъобразно да бъде удължаван договора на ползвателите на общинска публична собственост и във връзка с постъпилите заявления от редица директори, които искаха да ползват такава възможност, да дадем посилна техния всички останали наематели, които ползват общинска публична собственост, възможността да се възползват от това право, което сме дали на тези, които не имат частна общинска собственост. Допълваме после тази наредба, имате пред вас копиране. Ако приемете да стане точката част от дневния ред, ще направим дебати по нея. Благодаря. Благодаря ви аз. Доктор Попашинов. Моето мотив за отпадане на точка 19 от дневния ред е, понеже има внесено предложение за изменение на наредбата за управление на общински имоти. А също така аз казах какво е моето предложение, пък дали ще се приеме. Това е ваша воля, господа и дами. Благодаря. Госпожо София. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин Славов, колеги общински съветници, изразявам становище, че не би следвало предложението, което господин Миланов направи, в дневния ред на днешното ни заседание да влезе точка за приемане на наредба за изменение в наредбата за реда за придобиване, управление, разпореждане с общинско имущество, защото не е спазено задължителното изискване по Закона за нормативните актове всяко изменение на нормативен акт да бъде публикувано на сайта на общината 14 дни преди разглеждането му. Така че смятам, че чисто процедурно нямаме основание да гледаме тази точка и решението ни ще бъде несъобразено с Закон за нормативните актове. Благодаря. Благодаря ви аз. Колеги, пристъпваме към гласуване на направените предложения по дневния ред. Моля, гласувайте предложението на госпожа Карска. Режим на гласуване. Света. Край на гласуването, обявете резултата. Гласували за 13, против 18, въздържали се 4, предложението не се приема. Подлагам на гласуване предложението на господин Миланов като допълнителна точка 8 да влезе промяна в наредбата. Моля, гласувайте.
Край на гласуването, обявете резултата. Гласували за 20, против 10, въздържали се 5. Предложението се приема. Подлагам на гласуване предложението на господин Костов за промяна в поредността на точките от дневния ред, а именно като пета точка да влезе сегашната 25-та, като шеста да влезе сегашната 26-та и като седма да влезе сегашната 7-та. Моля, гласувайте. Край на гласуването, обявете резултата. Гласували за 26, против 8, въздържали се 2. Предложението се приема. И последното предложение по дневния ред на доктор Папашимов, точка 19 да отпадне. Моля, гласувайте. Край на гласуването, обявете резултата. Гласували за 23, против 5, въздържали се 5. Предложението се приема. Проекта за дневен ред, след направените поправки, приема следния вид. Точка от 1 до 4 запазват позициите си, като точка 5 влиза точка 25, като точка 6 влиза точка 26, като точка 7 влиза точка 27. Създава се нова точка 8. Относно приемане на наредба за изменение на наредбата за придобиване, управление, разпореждане на собственото имущество, внесена от група съветници. Сегашната точка 5 става 9, 6, 10 и така до 18 точка. Номерата се променят с 4 нагоре. 19 точка отпада от дневния ред, 20 точка става 23-та, 21 става 24-та, 22 става 25-та, 23 става 26-та, 24-та точка става под номер 27 и последната 28 запазва същия номер. Подлагам на гласуване анблок проекторешението за дневния ред на днешното заседание с така направените поправки. Моля, гласувайте. Край на гласуването, обявете резултата.